това After Hours, един проект, една идея, една хрумка, която се зароди в късните часове на, естествено, на денонощието, в разговори, които преляха от удобни в неудобни теми с колеги и с приятели, между мен и Диана Костова. Здрасти, Диди. Здравей, Димитър Гадов. И някак си там се роди идеята да поставим темите, които са неудобни. Не само тези, които са табу, и не само тези, които, като кажеш думата табу, се сещаш изначално за тях. А темите, които за добро или за лошо, на мен и на Диана Костова са ни близки до сърцето. Което само по себе си означава, че червенината на лицето, повечето премигвания, жестовете, участеното дишане ще са нещо характерно и за нас двамата. Няма да сме като тези водещи, които са стерилните, които задават само въпросите. Тъй като не е това идеята, и идеята е да има коментари и да има обратно мнение. И най-важното, това, което напишете като коментар, след като естествено се събскрайбнете за канала и натиснете камбанката, е това, което ще провокира и нови и други теми. И те ще са такива, които естествено на нас са ни близки, но трябва да ви бъдат близки и на вас. Това е идеята за After Hours. И както предния път беше нещо, което на Диди беше близко до сърцето, при все че аз продължавам да разбера защо не е толкова неудобно за нея. Но този път ще бъде нещо, което май на мен ми е по-близко и некомфортно да говоря за него, при все че с чувство за хумор, което се учи, естествено, в повече случаи с кофти опит, се научаваш да го отиграваш и да го приемаш. Да кажем, че темата, за която ще си говорим, и темата, която ще поведе към този разговор, който няма да е единичен за сигурност, са жестовете, са начина, по който позиционираш тялото си, тази хубава дума, българска дума, body language. Това, което изразява емоционалността ни, това, което изразява същността ни, това, което използваме, за да манипулираме, за да излъжем, за да излъжем себе си и може би да съблазним някой ден, дай Боже за мен, партньора в живота си. И тук идва момента, в който може би преди да започна личната си история, да кажа, че най-лошото нещо, което на мен ми се е случвало, едно от най-лошите, да не кажем най-лошото, е да употребя думата партньор. Защото е прекалено неутрално. Но ако искаш, кажи ти нещо по темата, да, преди да обясня защо думата партньор е нещо покривно в моя речник. Две неща, тъй като наистина целта ни е да се провокираме с теми, които са ни некомфортни, за да излезем от усещането за тази липса на комфорт. Целта ни е всъщност и вие да успеете да се научите да излизате от зоната на комфорт, да влизате в некомфортните теми, да започва да ви става все по-удобно в тях. И за това моето предизвикателство, тъй като аз съм човека на предизвикателството, очевидно, всъщност са две. Първото е да ни напишете в коментарите кои са неудобните теми, които искате ние да развием и да разкажем нашите лични истории в тези неудобни сфери. И второто, което е по-трудно, може би, да ни кажете кои са вашите неудобни теми, по които не искате да коментирате, не искате да влизате в тях или пък искате да ги надграждате. Темата за жестовете със сигурност на мен не ми е неудобна, защото може би с времето съм се научила една идея повече как да ги контролирам, въпреки че по-късно ще разберем от специалиста ни дали се справям добре. Но със сигурност са нещо, което много наблюдавам и в последните месеци особено почвам да чета езика на тялото на хората, с които общувам. Тук обаче е голямата скоба, че езика на тялото не е в детайлите си не е унифициран за всички хора, за конкретен пол или пък за конкретна принадлежност. И това е момента, в който много често хората могат да се подведат, ако не знаят как правилно да разчитат цялото тяло, комбинирано и с вербалната комуникация, която не ми е сила. Преди да стартираме After Hours, направихме един опит, в който хората казаха, че ни е много хубава темата, че би станал готин канал,
Тогава се бяхме концентрирали повече върху мъжко-женските теми и разликите между мъжете и жените. И коментарите, които получихме, бяха супер много готина тема, много сте готини. Обаче, защо гей ще води разговор за споровете между мъжете и жените? И оттам се породи въпроса, защо да е гей? И излезе коментара с жестовете. Това е личната история, която на Митко не му е толкова комфортна. Признавам, че малко го натиснах да влезем рязко в нея. Така че, дигам ръце. Докъдето ти е комфортно? Ето така, Елен, че вече го поставихме на масата. Комфортно? Зависи. В някои ситуации ми е играла много добра услуга. Факт е, че най-добрият начин да се приятелиш с една жена е да бъдеш нейният гей, най-добър приятел. Иначе, живях в Берлин 2 години и между абсурдните и странните, една от най-забавните случки, които са ми се случили, между другото съм питал жени как реагират в тази ситуация. Приятели идват от Лондон. Концерт, който се провали, дъждовно време се лави за Берлин. И влизаме в заведение, в което поръчваме бири, защото все пак сме в Берлин. Първият рунд от тях, вторият рунд от мен, отивам аз да взема бирите. В един определен момент държа да отбележа. Нито изглеждам добре, живея в Германия, чисто съм един много сериозни килограми нагоре. И не се харесва. Аз съм с 4 бири в ръце и минавам през масата. Заведението е малко. В този момент добре облечен азиатец с 2 мацки на масата до тях, защото е мит, че мъжете имаме кофти периферно зрение, виждаме много добре, при все, че на моменти не искаме, се изправя и ей Богу, застава срещу мен с цвете, което беше цветето в вазичката на масата. И в този момент, първо, че си в най-сюрреалистичната комедия на света, защото всичките прожектори в това заведение и клапата, която нали, ние нямаме, се насочват към теб и тези прекосили 15 секунди станаха някъде около 45 минути. В този момент целият бар ме гледаше, беше много топло, всички светлини бяха към мен. И както попитах много жени и приятелки, които много уструмничат на тази тема, че те знаят как да реагират. Как реагираш в такава ситуация? От една страна, това е комплимент. В смисъл, казват, ей, аз те харесвам. От друга страна, ти не си гей. То очевидно е. Сега, ако кажа не, го обиждам от тази гледна точка. Ако кажа не, казвам не, защото не съм. А как да казвам не? С лошо, с добро, приемам цветето, ама сега, ако приема цветето, ще отида да седна на масата. В този момент си казах, боже, каква си кифла. И малко след това казах, ми не пич, не съм точният човек. Подминах, чувствах се тъпо, защото на практика пича прави нещо, което куражлийско. Седнах на масата, като един истински мъж, помолих човек от масата да отиде да вземе моята бира, защото втори път нямаше да стана. И в този момент мисля, че ако имаше ножове на масата на девойките, с които беше, щяха да ме закуват на стената и със сигурност щеше да има един тук така мачете през... Това е една от забавните ситуации. Друга отново забавна ситуация. За неприятните не искам да влизам, защото са прекалено странни. Друга забавна отново в Берлин. Интересното, че ми идват приятелки на гости. Аз по принцип нямам проблем да вляза в гей бар и да се забавлявам изключително много. Едно от най-яките неща е, че веднъж в живота си успях да вляза в Спартакус. И до ден днешен казвам, че София загубил най-гениалното и най-феноменалното заведение, което някога имало, Студио 54 в София. Та влизаме в гей бар, те не се осъзнава, че е гей бар, аз прекрасно го видях, защото флаговете, хората, които... Всичко е такова, има нормални двойки, вътре готино, музиката убийствена. Но в един определен момент отново комплимент към мен получава. Идва един пич, симпатичен, носи уиски. Викам, добре. 2 минути след като даде пича, дойде пича, който е поръчал уискито. Здравей, здравей. Ксавир, между другото, до ден днешен телефона ми. Телефона му е в телефона ми. Дълга история. И ще разберете защо. И
се усмихвам. Почваме да говорим. Никога не съм и много мразя хората, които реагират агресивно. И да агресираш е грозно. Но започнахме да водим разговори, между другото беше една от най-интересните свалки, която, на която някога съм присъствал. Бях потърпевш колко е яко. Сега разбирам колко е яко да си жена на моменти. Въпреки, че мисля, че щях да бъда активния. Се тая мин по същество. Важното беше в цялата тази есенция, че след като се абстрахирахме, аз му казах, пич, не че нещо, просто не ме привличаш физически. Е, добре де, ти сега без да си пробвал, защо си толкова уверен? И аз казах, добре, нека да се абстрахираме това, нека да го разгледаме емоционално. Аз знам ти какво искаш, аз знам аз какво искам, знам какво ще стане, знам, че може би ще бъде one night stand и всичко ще свърши до там. До тук добре. Той беше относително щастлив от това, на къде тръгна разговор. Впоследствие обаче казах, едното нещо, което, абстрахирайки се от това, че просто не си падам по мъже в този момент, а все още имам хиляди интеракции с жени, които могат да ме отведат в правилната религия някой ден, а стигаме до емоционалната част, която казвам, знаеш, кое е най-интересното в това, си говориш с една жена на среща. Той казва, кое е? Там ти елементарен пример. Излизате на среща. Хапвате вечерята, забавлявате се. Много яко. После отидете на бара. Вечерта върви убийствено. В една секунда, в която ти просто, не дай си Боже, си изплескал нещо, което не трябва, или нещо, което въобще не си осъзнал, че не трябва да го кажеш, защото просто в сценарии 383 на това как ще се развие тази вечер в нейната глава, тази реплика не е присъства в твоята дикция. И в твоя начин, по който ще се изразяваш, и това не описвам плато на романтика, който изградила за теб до този момент. Ти в този момент, и защото не сме в радио ефир, откровено ти се баба майката. Защо? Защото изведнъж от другата страна усещаш огън, жупел, сатаната излиза, казва, аз абдикирам, пич, това е невъзможно, деветия кръг се превърля в десети. И ти в един определен момент започваш с твоите херкулесови усилия да спасяваш една вечер, чувстваш се като атлас, земята ти е тежка, но най-накрая в края на вечерта ти успяваш да обърнеш нещата, тя да каже, аз да съм била разсърдена, това е невъзможно, аз не съм такъв човек. И всичкото това се случва в рамките на 3 часа. И аз му казвам, ето поради тази причина, защото все още съм мазохист в този живот, предпочитам чисто емоционално жените пред мъжете. Това беше една от най-приятните свалки, които някога съм имал, която съм бил потърпевш. Как да се включа сега в този интересен монолог? Имам още много истории. Понеже аз знам голяма част от тези истории и съм се забавлявала даже повече на тях, но пък хората, с които работихме при първия ни опит за подкаст, не знаеха тези истории. Първото впечатление беше такова и обяснено с многото жестове, с многото сигнали, които даваш с тялото си. Смяташ ли, че по някакъв начин с езика на тялото си подвеждаш хората в интимен смисъл? Да. Абсолютно е така. Даже съм се спасявал от бой преди години, когато излизах с едно момиче, което не трябваше да излизам с те, защото беше ангазирана с един пич, който мисля, че главата ми беше колкото десния му бицепс и спокойно можеше от мен. И в някакъв определен момент бяхме на кафе. Тя каза, да бе, тук съм с един приятел. Аз бях най-сладкият гей приятел, който някой може да си пожелае в рамките на този разговор, просто защото в един момент казах, това е единствен начин да оцелеш. Тъй, че не, в смисъл, не съм подвеждал и по никакъв начин не подвеждам. Но има едно нещо, което знам, че първо, че много жестикулирам, но и второто е, че имам една флиртаджийска натура, която много хора интерпретират малко. В смисъл, аз обичам да се закачам. Наскоро, когато на едно друго място ни гостува един много готин пич, който в себе си има една много готина мацка, си спомняш, че имаше коментар, че аз съм флиртувал с него и с нея. И е нещо, което би трябвало да е така. Аз пак казвам, нещо, което най-много ме успокои в този живот, беше първо естествено гения Уди Алън, който отгледа бъдещата си съпруга, докато му беше дъщеря, в смисъл това трябва си гениален. Но, абстрахирайки се от това, Дейвид Боуи.
който е смисъл и може би една от начина на мислене в Game of Thrones. Сега в момента сигурно допълнително ще си докарам това, че сексуалността ми е смесена и използвам думата партньор, при все, че всичките в момента са били жени. На принц Оберин от Game of Thrones, който когато беше с момче и с момиче в естествено един много хубав бардак. И момчето му каза, добре, защо го правиш? Аз за себе си отдавна съм взел решението. И той каза, защо се решавам от удоволствието на света да слагам етикет на това какво ще бъде и как ще бъде. В смисъл, аз съм така с комуникацията. Забавлявам се, да, имам скрупули, естествено, както всеки в комуникацията, но когато усетиш, че си един човек, ти върви добре комуникацията, просто комуникираш спокойно. Ако това е манипулация, значи очевидно манипулирам. Нямам интерес към мъже. За съжаление, все още. При все, че те първи имам да комуникирам с жени още известно време и кой знае, може да се промени телефона на късавие, затова ми е в указателя. Шегата на страна. Шегата на страна, скъпи дами, свободен е все още, не знам към каква дата ще излезе този епизод, но пишете ни отдолу да питате дали все още е сингъл, аз ще ви отговоря. CV-та при мен. Mm-hmm. Със снимка, моля. Иначе, кои са жестовете, които смяташ, че са ти... може би излишни или подвеждаш с тях? Има ли такива, които искаш да промениш? Жестове, които искам да променя? Ами, сега по принцип, за да си по-мачо, трябва да си по-спокоен, да си като Дон Дрейпер в Mad Men, да застанеш по този начин и да не жестикулираш. Или да бъдеш като онези приказни мачовци в заведенията, които девойките им искат да танцуват, а те са железния светилник. Значи, в крайна сметка, има много клишета, които всички знаем, за езика на тялото, който издава мъжа и жената тогава, когато имаш интерес към противоположния пол. Mm-hmm. В твоя случай, обаче, някои от тях може би са подвеждащи, а някои от тях са целенасочено излизащи от този образ. Или хората искат да видят нещо, което искат да видят. Или хората искат да... ги е страх, че аз мога да изразя нещо, което те самите не могат да изразят. Аз мисля, че езика на тялото е много по-труден за симулиране, за овладяване, дори и от комуникацията с изражението на лицето и очите, за които сме говорили вече. В който смисъл не вярвам, че човек вижда нещо, което иска да види, когато чете твой език на тялото. Или трябва да си супер обигран актьор, или просто даваш тези сигнали. Или вижда една освободеност, която не... Не, сега между другото, като ме попита дали манипулирам, със сигурност обичам да ти играя загадъчно. От една страна да те смятат за нещо, което не си, и да поведеш разговора по начин, по който е в твоя изгода, винаги е готино. Сега, в последствие има тенденцията да се... да не използвам гадни думи, но да се изложиш по много колосален начин. Но от друга страна създаваш... Едното от най-смислените неща, които съм чел, тъй като аз също до някъде се смятам за вербален човек, е, че със силата на приказките и със силата на наретива, който можеш да създадеш около себе си, можеш да изкараш обект на твоето желание извън коловоза, в който е, цитирам, един много клиширан романтичен филм. Но има нещо... Ако познаете кой е филма, долу в коментарите. Печелите тениска. Абсолютно сериозно. Откровено печелите тениска. Няма да давам повече жокери, защото ще стане прекалено ясно кой е филм. Аз явно не съм го гледала, да си съблекали тениска. Някой нещо няма въроптаещи, между другото. Добре. Но смисъл форма на... Да, до някъде обичам да изграждам идеята на мистерията. Защото това предизвиква интерес да ми се обърне внимание. Ако това е манипулация, да. Човека, който ще ни гостува, вече е бил при нас. Говорили сме си за това, което казваме с изражението и с лицето и с очите си.
Мисля, че е много подходящо да заповяда пак в разговора ни. Първо, за да разберем как е прочела езика на тялото ни днес. И второ... защо ми е толкова горещо в момента? Само, че на всички ни е ясно. Просто климатика не работи. И второ, да разберем кои са основните думи, образно казано, които употребяваме с жестове и с тяло, които няма как да се сбъркат. Очевидно прехвърлихме темата не толкова на езика на тялото, колкото кой как употребява жестовете си, когато общува с човек, който е в обект на неговия интерес. Винаги можем да го върнем към езика на тялото. Аз не мисля, че едното е изключено от другото. Не, те със сигурност... А и много ви се моля, не дайте да пишете в коментарите да свали си тениската. По никакъв начин забраняваме го от сега. Няма да получите нейната тениска. Малък размер е. Така, заповядай. Между другото, някъде там долу в описанието ще ви... Лично аз ще кача линк към видеото на Лили, от което аз се запалих да се срещнем с нея, което беше точно насочено към комуникацията между мъжете и жените в смисъл на невербална такава. Кой какви жестове употребява, кой къде ще си хване косата, ще си докосне врата. Аз мога да добавя няколко, които... Според мен са по-деликатни, достатъчно видими и не толкова клиширани. И да дам моята обосновка, защо това да речем не задължително значи, че сваляш от срещния пол. Скучно ми. Не, скучно ми е. Не, по-скоро наистина или си свикнал много да си играеш с косата си и е буквално заместител, да кажем, на цигарата. Или може да ти е неудобно. И да търсиш къде да си сложиш ръцете. И от срещната страна с един човек, който си мисли, че флиртуваш с него и гледай колко... Ето за това казвам, мъжете и жените, комуникацията по-добра. Та! Шикарна. Лили през цялото време гледа това, което ние си говорим, така че ще ми е интересно да разбера какъв е извода, който тя си направи по отношение на нашите жестове. Лили, здравей отново и заповядай при нас. Извинявайте, че ви прекъсваме епизода, но имаме нещо много важно да ви кажем. Така. Аз не съм. Това е много хубаво. Давам ти време. Край. Това е прецедент в цялостната ни комуникация до момента. И край, това беше. Искахме да ви кажем, че всъщност причината да ни виждате се казва White Shadows Pictures и това са едни невероятни хора, на които аз изключително много се доверявам и в предишния епизод ви споделих, че очевидно им се доверявам след като съм ги избрала да снимат собствената ми сватба. Едни много сърцати хора, които много повярваха в нас, за което много ви благодарим. И хора, които наистина работят изключително професионално. Долу в описанието линк към техния сайт, за да може да разгледате с какво се занимават и ако имате нужда от оператори, това са вашите хора. Малко са хората, които поемат ангажимент сърцато и слушат, дават обратна връзка, мислят за това да стане максимално добре, а не просто да бъде изпълнено или просто да се съобразят с това, което клиент или възложителя иска да каже, а са хора, които просто искат да стане добре, което е брутално рядко срещано и в нещо, което само ще загатнем и ще се случи по-нататък, една много нейна любима мисъл, която е споделена и с Димитър Розов, предай нататък и буквално, пак казвам, моето малко цинично сърчице беше стоплено. Ще разберете съвсем скоро защо, но факт е, че са безобразно добри в това, което правят и го правят с кеф. И преди да се върнете към епизода, да ви напомним, че разчитаме на вас да повярвате в нас, така както и White Shadows Pictures повярваха в нас. Лайк, шер, фоло, бъдете с нас и ни казвайте, кои според вас са неудобните теми, в които да влезем. Коментирайте смело, конфронтирайте смело и най-важното, нека си говорим открито и това е идеята на този канал. А сега обратно към епизода. Yes. Здравей, Лили! Радвам се, че отново си при нас и отново ще ни помогнеш да разчитаме малко по-лесно хората. Чувам до тук всичко, което си казахме. Какви са ти коментарите? Ами не знам откъде да започна. Всичко започна преди няколко години. В интерес на истина, това, което споменахте за езика на тялото, да, има голямо значение, но един фактор изпуснахте, който според мен, аз и преди това с вас си говорихме, смятам, че е доста също много въздействащ.
И това е гласа. В този случай, не случайно си в радиото, гласът ти е просто наистина много нежен, изключително мелодичен. Тембърът ти е успокояващ. И общо заето влиза в графата на по-мелодичните, така да ги кажем, женствени гласове, които са много по-меки и леки за слушане. Съответно, това е нещо, което остава в съзнанието на човека от среща. И лично, тъй като аз съм и доста слухов човек, това нещо остава в съзнанието, както вече казах. И вече оттам наследне жестовете ти, които отново са пак така по... свързани малко с гласа, по-нежни, по-експресивни. Което в никакъв случай не е нещо лошо. Тъй като, когато един човек е по-експресивен, повече жестикулира, отрещният човек е много по-наясно с неговите намерения. А когато си наясно с намеренията на някой, знаеш какво да очакваш и си спокоен. Ако, например, скриеш ръцете си отзад и седиш така или си стъпил върху тях, или просто не жестикулираш, човекът отреща почва да се притеснява и да се чуди вашето, т.е. твоето намерение какво е. Какво си мислиш, какво всъщност искаш да кажеш, какво искаш да изразиш. И дори когато излезеш пред публика да презентираш дадена тема, колкото повече жестикулираш, разбира се, умерено, толкова по-въздействаща е твоята реч. Ако аз дойда и кажа, имам три много важни теми, които искам сега да ви кажа, моето въздействие ще е нулево, но кажа, имам три много интересни теми, които сега ще обсъдим. Разликата е огромна. Остава се по-силно впечатление, остава се много по-ясно закодирано в съзнанието, какво сега ще си говорим. И това е комбинация от жестове, от интонация, от начин на изразяване. Съответно, всичко това комбинирано се формира в представата на срещния човек. Има ли нещо в жестовете и в поведението на Митко, което ти да успяваш... Експонат едно тази вечер, извинете. Ламстена сам. А, благодаря. Спотър. Експонат едно. Да. Има ли нещо в този експонат, което да ви напомня за човек, който има различни сексуални намерения, че има привличане към хора от същия пол? Както споменах, за мен лично е мекотата на жестовете и гласа. Ако искаш да не оставяш това впечатление у хората, ти показа доста, между другото, добре със стойката си, как се държи един мачо. Тъй като един мачо, когато се облегне назад и покаже внимание към тази своя част, и звучи, нали, мъжественост. Вижте ме на дадени конкретни места. Това поведение в момента с крака също показва, нали, особено ако е сложен отгоре на бедрото, показва непреклонност в променяне на мнението. Друго по-мъжко поведение, и то по-скоро е лидерско, е по-отчетливите жестове. Когато жестовете са по-бавни, по-премерени, по-отчетливи. Например, ако искам да кажа, имам една голяма идея, да я покажа по този начин. Не, имам една голяма идея. Нали, има разлика между едното показване и другото показване. Едното е пълно с емоция, а другото е повече по, както казах, отчетливи, по-въздействащо. Кои са жестовете и въобще думите, които използваме с тялото си, които могат да наведат събеседника ни в мисъл и посока, че имаме различен интерес от професионален с него, да кажем, интимен, сексуален? О, да, там си имам много. Там имам много. И първо започваме винаги с отворените жестове. Отворените жестове са тези, нали, които показват отвореност. Отворените ръце, без кръстосване на крака, без кръстосване на ръце, нали, всичките възможни кръстосвания, които са това показва, не те допуска. Всичко, което е отворено, показва, аз съм отворен за контакт с теб. Аз те приемам, приветствам те, отворен съм към теб. Това обаче е валидно и когато си пред публика и когато презентираш нещо... Да. Тоест тези отворени и ръцете нагоре и жестовете, включително раменете, предполагам, да,
са приложими и когато презентираш нещо. Да, да, да. Определено, да. Къде е границата тогава? Да не съблазниш цялата аудитория, докато например, презентираш ли? Да. Добре. Без да трябва да си събличаш блузата, защото явно сме днес на тази тема. Отново, не го оставяйте в коментарите. Извиня. Къде е границата? Да не бъдеш твърде отворен? Да, или да не дадеш грешен сигнал, че сваляш от срещния. Няма как да знам какво другия си е помислил. Никога. Тъй като... Не никога, да. Има начин как да си разберем. Но в повечето случаи това, което другия разбира, си е неговата собствена призма и това, което той сам е решил да възприеме. Вече от тук насетне вие може до някаква степен да контролирате какво е точно послание, което искате да дадете. Разбира се, винаги трябва да имаме някаква социална дистанция. Разстоянието, с което си говорим с другия. Това е по принцип допустимо в нали, по-близки контактите, около метър-два процента, с който си говорим с другия, тъй като да имаме тази нормална социална дистанция, в която други да не се чувства леко. Сега ще използвам чуждите intimidated, тъй като не знам как да я заменя. Чакаме превода на тази дума. Аз лично чакам най-правилния удачен превод на български език на думата intimidating. Добре. Не можах в момента да мисля. Аз също не мога да намеря най-правилната дума на български език. Дума, а не обяснение. И за това. Да, това е едно от нещата, които може да се използва. Аз вече искам да вляза в по-другата графа, тъй като не мисля, че ако един човек се чувства комфортно в твое присъствие, трябва да променяш нещо. Некомфортността, т.е. ако един човек се чувства некомфортно във ваше присъствие, вие ще го видите на базата на неговите затворени жестове. Ако човек срещнем затворени жестове, тогава вече може да смекчите малко вашето поведение, да се отдръпнете, например, или да му подадете чаша, за да си отвори ръцете или нещо, което да го накара да бъде по-отворен. Но тук насетне вече всичко е въпрос на разкодиране и разбиране как да се държим. В случая аз смятам, че знанието за поведението на тялото може да ни послужи от гледна точка на това ние да сме тези, които контролират това, което се случва в дадената комуникация. Контролът се случва като ние сме първите, които се нагодят. Съответно, когато започнете да говорите с някой или просто имате контакт с един човек, вие сканирате неговия body language, неговото поведение на тялото и съответно се нагаждате, като започвате да използвате същия body language. Например, ако човек отсреща има застанал е по конкретен начин. Например, сложил си ръцете на краката. Вие ги слагате по същия начин на краката. Или той има конкретен тик, така да си премества косата или да се докосва някъде или да прави нещо с блузата си, например, си правя блузата. Вие имитирате това негово поведение. И в един момент, когато вече сте се нагодили на неговото поведение, когато промените нещо във вашето поведение, то рефлектира и на неговото. Съответно, ако искате да му въздействате по някаква форма, наподобявайки неговото поведение и контролирайки вие самата динамика, може да го накарате да... Не да ви се довери, освен да ви се довери повече, да приема вашите думи за истина и съответно да му влияете. Кои са основните жестове, които, или може би жестовете, които нямат различен прочит? Ясните. Разбрахме за заключената част. Разбрахме за заключването на ръцете, на краката или обърнатите рамена, които не са към събеседника. Кои са тези, които са в позитивен смисъл тогава? Които ти дават ясен сигнал. Отворени ръце. Имаше едно нещо, което си говорихме с вас в предното ми гостуване. И смятам, че това е едно от нещата, които няма как да контролирате. Разширяването на зениците. Ако някой ви харесва, няма как да контролирате дали зениците ще ви се разширят или не. Съответно, това е нещо, което може да е сигурен знак, че човек отсреща има хубави и добри чувства към вас. А съответно в по-неформална комуникация и дори в по-формална, когато събеседника ви е фокусиран върху това, което говорите, слуша ви, има едно леко кимане в главата, което показва ни през даден интервал, че този човек ви слуша, възприема това, което казвате. Разбира се, това може да бъде до някаква степен изкуствено създаден, но
Но ако човека не е осъзнат за това действие, то е... то показва, че човека има интерес много към вас. Тъй като не искам да претупваме темата с жестовете, които използваме съзнателно или несъзнателно, за да привлечем вниманието на противоположния пол или на обекта на нашето желание, можем ли сега да сложим едни три основни такива, а пък да оставим спора за по-нататък, защото и преди Моничко казах, че имам известни несъгласия за въртенето на косата, да пипането на врата. Да. А експонат едно ще се включи в следващото предаване. За да каже той какви жестове употребява, за да сваля противоположния пол, очевидно. Аз? Аз си двата пола. Та, кои са трите най-разпознаваеми жеста при мъжете и при жените, когато искат да или искат, не искат, показват, че проявяват интерес към отсрещния? Първото, което ми идва на ум сега да кажа, на къде е насочено тялото, краката на къде сочат и особено стъпалата, на къде са насочени. На където е насочено тялото, краката и стъпалата, натам е интереса на човека. Това е най-лесно за наблюдение. Ако един човек също така има интерес към друг, по-интимен, също така има по-чести докосвания на тялото, което повече случаи го правят жените. Ако има интерес към мъжа от среща, жената по-често ще се докосва по тялото ли, ще по ръката ли, ще по косата ли, ще по някъде тук ли, ще... Без значение има дадено физическо докосване. То, това сигнализира вече други мисли в човека от среща. А иначе при мъжете, също така както казах за мачовското поведение, което насочва вниманието към мъжествеността на мъжа, вече идват и много други ситуации, които могат да покажат, че мъжът е загрижен или че обръща повече внимание, задържането на погледи, спирането на погледи, които ние вече обсъдихме, какво казват и какво не казват. Това са ни доста ясни сигнали. Експонат едно? Нищо не мога да кажа. Не, по-скоро ми е интересно. Добре. Ако си експресивен и си окей с това, което си, има ли смисъл да... Защото са ми го казвали. Защо искам... Задам контекст на това, което искам да задам като въпрос. Казвали са ми, че прекалено резки движения. Това беше при много години. Че това не излъчва спокойствие от мен, че не създава. Обаче пък от друга страна, ако това ти е емоционалността и това е начинът, по който съществуваш, и реално даже не ти играе лоша услуга в някои случаи. В някои случаи ти играе. Има ли смисъл да се променя и до каква степен може да се промени без реално да не започнеш да променяш себе си чисто емоционално? Надявам се да ме разбра. Разбрахте напълно. И като един типичен коуч, няма как да ти дам отговор на този въпрос, защото това е нещо, което сам ти можеш да отговориш. Искаш ли да се промениш? Не искаш ли? Ако не искаш, окей. Ако искаш, защо? Каква ти е крайната цел? Какво искаш да постигнеш? Реално, има ли нещо, което имаш желание да промениш? Със сигурност има нещо, което, неща, които бих искал да, да подобря, не да променя. Добре, какво искаш да подобриш? В себе си ли? Очевидно вече знаем, че двата пола ме харесват, че това няма смисъл да го подобрявам. В себе си идеята е винаги между другото фокуса да върху нас. Не, факт е, че на моменти ти го каза много хубаво. Успокояването на жестовете. Буквално, когато се научих как да си играя с гласа, нали, ставайки пред микрофон, без хората да могат да те видят, реално поднемаш голяма част от това да спечелиш и с аура, харизма, тъй Боже. Има една мелодика и стъпки. По принцип, така се научих да пиша на български. Реално, бях най-отвратителният ученик по български някога. Но
подредбата на думите така да върви, че наистина да има мелодика и спокойствие. Запетайката да идва логично, просто като го четеш, да е бавно, да е хармонично и да води, в смисъл буквално като стъпките на песен. И може би това, което ти каза извън ефир, че тази мелодика трябва да се вържи с жестикулирането. Та може би е това, но по друга страна, защо да спра тази аура, която върви? А мислиш ли, че аурата ти ще се промени? Не знам. Всъщност трябва да пробвам. Ето това е едно нещо, което очевидно и вие ще разберете, защото тази терапевтична сесия ще върви известно време в YouTube. Вече със сигурност ще бъде експеримент, който искам да пробвам. Ако приемем, че по-динамичните жестове или по-честото използване на много жестове, на много ръце е вследствие на неудобство или да, някакъв некомфорт. Какъв е начина да ги овладеем? Защото много често при него вероятно се случва тези... Експонат едно. Много често според мен се случва тези жестове да са тогава, когато той е притеснен или когато е неуверен. Как можем да си създадем комфорт, така че да уберем жестовете? Да си фокусираме вниманието първо върху тях. Има много... Със сигурност това е нещо, което няма да го чуват за първ път хората, но има жестове, които символизират и изразяват увереност. Съответно ли ръцете по този начин, ако ги хванем, изразяват увереност. Също така изправената стойка. А също така по-умереното дишане, което разбира се влияе на емоциите. И като цяло, когато човек е притеснен, колко повече повтаря самата ситуация, която му носи притеснение, толкова повече се научава да я овладява. С теб си говорихме, ти каза, че по този начин се предизвикваш и се надграждаш. Съответно, сигурно си има доста голям градеж от началото, когато си започнал. Да, със сигурност. В смисъла на fake it till you make it, да, или пък в ситуация, в която ти се притесняваш, но въпреки това, това, което искаш да изразиш, е нещо, в което категорично вярваш. Mm-hmm. Тези две направления помагат ли за овладяването на жестовете? Защото ако си с fake it till you make it, ти ще си го тренирал много време, ще си обработил жестовете си, а в другата ситуация, ако е нещо, в което наистина много вярваш, това ще ти даде ли здрава стъпка на земята? Да, със сигурност. А и като цяло емоцията не е нещо лошо. Това е нещо, което е страхотно, особено когато е свързано с въздействие върху по-голяма аудитория, публика, дори и друг човек. Тъй като, бъдейки емоционален, силно емоционален, това е много силно грабващо. И когато владееш тези, които, тези нервни тикове, жестове, които са по-рейски, самата ти емоционално ще може да достигне много по-чисто до хората. И дори да излезе по някаква друга форма тази емоция, дали ще е насълзени очи, дали ще е по-зачервено лице, това е нещо, което хората усещат и ги докосва. Лично за мен най-докосващите интервюта или видеа, които съм гледала, са били такива, които са много сурово емоционални, такива, в които човека наистина показва тази своя гола същност. И така наистина се свързваш с другия човек, защото го виждаш такъв, какъвто е, натурален, естествен, със своите косури. И наистина не мисля, че нещо, което би било необходимо да се променя. Преди да си кажем камбанки и линкове отдолу, и да работим за следващата фанелка, като експонат едно. Мога вече си стане. Искаш ли аз, добре, искаш ли аз да млъкна? Не, продължавай. И да седя тук. Мога да опитам, засичай. 38 секунди. Мисля, че залозите вървят някъде около там. Какво прочете в нашите жестове? Каква информация си извади? Ти си не виждала вече. Каква информация си извади от това, което чу само от жестовете ни? Честни ли сме, или сме изкусни манипулатори?
Избавната сте много натурални и готини, разбира се. Няма какво друго да кажа. Ти си много, много силен лидер. Много, много ти е лидерско поведението. Много са ти умерени жестовете. И като цяло добре се нагаждаш на човека от среща. Твоето поведение също е много готино, много отворено. Предразполагаш изключително много, особено с гласа си. И го владееш много добре. Просто емоционалността ти е ясно видимо, което също смятам, че не е нещо лошо. Чрез жестовете. Важното, че разбрахме кой е лидер. Чуда се само какъв да е звуковия ефект. Дали да е плам, плам, плам. Лили, много ти благодарим, че отново ни отдели време. В случая изключението с подарената тениска е защото ти получи първата тениска на After Hours. А пък вие, мили хора, тениска за вас, ако ни напишете в коментарите темите, които искате да, в които искате да влезем, неудобните такива, за да покажем и разкажем нашите лични истории. И по-голямото предизвикателство, там знам, ваша награда, ще ви направим чаша с някои от нашите дизайни. Добре. Ако ни напишете, кои са за вас неудобните теми, от които може би искате да излезете. Камбанки, коментари, лайкове и всичко, което си знаете, признателни сме. Едно ще ви ги каже. Аз затова съм тук, лидера каза. Та... After Hours, subscribe, камбанката, коментарите, без пошли коментари към Диана Костова, моля ви се, тя е лидера на After Hours. Сметка. CV-та и снимки, сингъл. И мисля, че есенцията на това какво After Hours купахте. А за другите теми, табута и тем подобни неща, ще разберете допълнително. Със сигурност човека пляс ще ги вербализира по един или по друг начин. Бай! Чакаш още някоя тъпотия ли? Мисля, че това беше.